Благодаря ви, уважаема госпожо председател. Уважаеми колеги народни представители, би ми се искало да кажа и уважаеми вносители, но ми е трудно да бъда такъв лицемер и да го кажа по този начин. Защото този проект е чудовищен и ще унищожи и българското море, и българския туризъм. И аз разбирам, че вие сте едни лобисти, но поне да бяхте приели първо закон за лобизма и тогава да вкарвате този закон. Защото се мъчите през последните 2 години за пореден път да го прекарате през Народното събрание. Колеги от сглобката, управлявате само от половин година. За половин година успяхте да унищожите ядрената енергетика. Успяхте да направите една далавера, от която ще стане така, че българската икономика и всеки един български гражданин ще бъде ощетен с близо 25 милиарда, ще бъде ощетена българската икономика. С това, което правихте с Козлодуй и с Белене, напъсте да затворите тецовете, направихте така, че да намалите боеспособността на българската армия още повече, унищожавате българската история, а сега вече посягате и на българското Черноморие и на туризма. Искам да ви попитам, вие можете ли да седите на плажа, на шезлонга и срещу вас да се върти перката за генериране на електричество? Как ви се струва това нещо? Добре ли ще се чувствате? Предполагам, че господин Мирчев и господин Икономов, които са близко до морето, ако отидат на плажа, с пръчки ще ви изгонят, ако ви разпознаят. Виждаме в част от докладите, че се говори за корабоплаването. Че нямало да пречи на корабоплаването. А някой нещо да спомена за туризма? Предполагам, вие сте наясно, че имаше подобни проекти за изграждане на ветропаркове на Албена. И слава Богу, успяха да ги спрат, защото щяха да закрият комплекса Албена. Златни пясъци, Слънчев бряг, Свети Константин и Елена, на север. Как ви се струва това нещо? Или може би вече вие сте си купили къщите в Гърция и там ходите на почивка. И ви е все едно дали българските граждани ще има къде да отидат. Тъй като съм сигурен, че вие пътувате доста. Някъде да сте виждали такива ветропаркове в Френската ривера, в Испанската ривера, в Италия, в Гърция, в Турция. Някъде виждали сте подобно нещо, уважаеми колеги? Не, нали? Има ги в Северно море, но в Северно море някой да ходи на плаж. А какви са дълбочините в Северно море, да ви попитам, и какви са в Черно море? Защото изграждането е на едно такова съоръжение на дълбочина от 200, 250 или 300 метра, колко ще струва? Много скъпо. И разбира се, че този инвеститор ще гледа да го разположи колкото е възможно по-близо до брега. Е, как ви се струва тогава? Значи да унищожим тази цяла индустрия и цяла тази икономика, свързана с туризма. Не ви ли е срам, бе, уважаеми колеги? Поредното предателство, което ще направите днес. Ние също ще имаме предложение между първо и второ четене, така че ви моля, уважаема госпожо председател, да го отбележите и срока да бъде максимален. Още нещо от областта на енергетиката. Господин Добрев е запознат много добре, че от 8760 часа, които имаме през годината, около 1600 часа могат да бъдат ползвани от ветрогенераторите. 1600 часа. През останалото време не могат да бъдат ползвани ветропарковите. И ние заради тези 1600 часа сме готови да унищожим българската земя, защото на колко места се сложиха паркове по българската земя и това вреди на селското стопанство в България. А сега ще го направим и в морето, да затворим и още една икономика, туристическата. Такова безочие и такъв лобизъм на чужди интереси не съм очаквал и ние от БСП не сме очаквали, че може да има в тази пленарна зала. Накрая още нещо. Господа демократи, които акостирахте на плажа на господин Доган като десантчици и благодарение на това се върнахте в политиката. Господин Доган построи една къща на плажа и изглежда като пионерче в сравнение с вас, което ви искате да направите, да унищожите цялото Черноморие и да затворите туризма.
вие наистина сте опасни за страната ни и единственото нещо, което трябва да направите, да дадете вашата оставка, дори и с този закон, който днес вкарахте в зала. За реплика господин Добрев, след което господин Мирчев. Ще ви дам възможност подред. Уважаеми господин Гуцанов, единственото нещо, в което намирам резон във вашето изказване, беше да не пречи този закон и тези инвестиции да не пречат на туризма. Тук сте съвсем прави, затова в този удължен срок, който ние ще подкрепим, предложен от колежката Митова, ще можем да дадем всички предложения за това в кои зони и на колко километра трябва да бъдат отдалечени тези инвестиции от брега, за да не се виждат. Тоест, като си лежите вие на шезлонга във Варна, няма да виждате перки. И това трябва да го гарантираме с предложение между първо и второ четене. Знаете, че имаме стотици километри морско пространство. Пак казвам, стотици километри морско пространство. И перките трябва да бъдат толкова надълбоко, т.е. толкова далече от брега, че те просто да не се виждат. Това е идеята и това трябва да гарантираме между първо и второ четене, за да не бъде засегнат по никакъв начин туризма в България. Не сте прав, че инвеститорите ще ли да се мъчат да са колкото се може по-близо до брега, защото знаете, че българското Черно море е толкова дълбоко и толкова, как да кажа, толкова бързо, толкова близо до брега става много дълбоко, че няма никакво значение дали си на 2 км или на 200 км, при всяко положение трябва да инвестираш в плаващи платформи. Тоест тези ветрогенератори, те няма да са закрепени за дъното на морето, а те ще бъдат на плаващи платформи, които са закотвани за дъното. И дали си на 2 км или на 200 км от брега, няма никакво значение за инвестицията. Така че напразни са вашите притеснения. Бихме разгледали всяко ваше предложение между първо и второ четене, което да гарантира, че перките не се виждат от брега, особено на места, където има плажове, както в българските курорти. Благодаря. Благодаря ви, господин Добрев. Втора реплика. Господин Мирчев, имате думата. Благодаря, госпожо председател. Сега, господин Гуцанов, знаете, за нас е истински празник, винаги когато вие излезете да говорите над трибуната. Защото на 28 септември 2023 година вие излязохте и казахте, че ако продължаваме с тази дерогация, той е Лукойл, ще направим цената на литър бензин 4 лева. Днес, месеци вече по-късно, тя е точно с 28 стотинки по-ниска от времето, в което вие давахте тази прогноза. Господин Гуцанов, не само тази прогноза, вие сте дали други прогнози, като това, че ще останем без газ, ще останем на тъмно и така нататък. Единственото, което вие искате да правите, плаща хората. Но хората не трябва да бъдат плашени, страх не трябва да се всява по този начин и вие, за съжаление, изрекохте доста неистини и доста неискрени притеснения преди малко. По отношение на туризма, по никакъв начин това няма да вреди на туризма, поради простата причина, това, което и колегата Добрев каза, тези перки ще бъдат разположени между 20 и 50 км навътре в морето. Вие, господин Гуцанов, когато застанете на брега, може да виждате максимум на 6 км. От брега тези перки дори са на най-близкото възможно разстояние, т.е. на 20 км по никакъв начин не могат да бъдат видяни и не могат да вредят на българския туризъм. По никакъв начин. По отношение на корабоплаването никакви проблеми. Те са разположени на всяка една от тях на 1 км разстояние, т.е. те не могат да бъдат на по-малко разстояние от това и поради тази причина също това не трябва да бъде по никакъв начин проблем. По същото се отнася за рибарството, не само, че няма да вредят, те ще и помагат. По този повод, между другото, сме организирали кръгла маса на 6 февруари, на която всичките тези притеснения на туристическия сектор, на рибарите ще бъдат обсъдени и ще бъдат разгледани. И друго, което казахте, че по отношение на часовете, в които тези перки работят, също наистина, в случая, в който те са в Черно море, те ще работят 46% от времето, което означава, господин Гуцанов, така ви го преведа, атомните реактори на АЕЦ Козлодуй работят 90% от времето. Ако ние успеем до 30-та година или до 35-та да разположим 6 гигавата, това означава АЕЦ Козлодуй барабар със 7-ми блок
като базова мощност да го имате вътре в Черно море. И аз като финал, господин Гуцанов, ще обърна внимание, че това, което всъщност на вас ви пречи не са перките в Черно море, а това е независимостта на българската енергетика. Това е проблема за вас и за тези, които под една или друга форма с лостове ви управляват, а те знаете, че са на изток от България. Благодаря. Благодаря ви, господин Мирчев. Трета реплика, господин Панев, записа преди малко колега. Ако обичате, изчакайте третата реплика на господин Панев. Ще ви дам възможност за изказване. Ами, той си записа реплика преди малко. Господин Панев, да ви оставим за изказване. Ако искате да дам възможност на Възраждане, за да редуваме групите. Заповядайте. Благодаря ви, госпожо председател. Господин Гуцанов, вие казахте нещо, с което аз не съм съгласен, и това е, че земеделието е застрашено от фотоволтаиците. Всъщност земеделието беше унищожено преди да се поставят фотоволтаиците. Ако може този словоред да го оправите, ще е супер. И аз сега подозирам, че с туризма се прави същото. Туризма от десетилетия, виждате как се унищожава. Вие сте от Варна, знаете как се унищожава и там туризма. И също, ако мога да ви обърна внимание, ако може вие да обърнете внимание, аз погледнах този закон, той е внасен и в 48-то Народно събрание. На 20 октомври е внесен от народните представители Мирчев, Йорданова, Славов, Белобрадова. На 29 ноември е трябвало да влезе в зала, той е изтеглен от зала и след това и законопроектът е оттеглен. И всъщност тогава аз мисля, че помня, че вие говорихте за един лобизъм с този законопроект. Дали това не беше и причината да бъде оттеглен и защо пак намира мястото, но само, че този път с подписи от по-широката сглобка. Благодаря. Имате възможност за дуплика, господин Гуцанов. Колеги, ще дам почивка от 10.30 до 11 часа. Уважаема госпожо председател, уважаеми колеги, уважаеми господин Димитров, абсолютно прав сте. След това което ще продължим. Върхът на лобизма, който виждаме днес в залата. И дори е ясно и кой седи за това нещо. И се надявам, че в следващите дни ще стане и това ясно. Защото ако мислите, че сте много прикрити, дълбоко се лъжите. Така че да, прав сте за това нещо. Уважаеми господин Мирчев, аз наистина съм изумен от вашите ниски познания. Базова мощност да са вятърните паркове, вие наистина не знам къде сте и не знам дали сте член на комисията на господин Добрев, дано да не сте. Базовите мощности. Първо, България има потребление от 38 милиона мегаватт часа годишно. Предполагам, че го знаете. 3,8 милиона са само от възобновяеми източници, господин Мирчев. 16 милиона са от атомната централа, 17 милиона са от тецовете. Поне вижте основни данни. И как може да говорите такива глупости и нелепости от трибуната на Народното събрание? И на следващото място, като говорите за енергийна независимост, това, което вие направихте с закриването на възможността Белене да работи и с Козлодуй, е най-голямото предателство в енергетиката. И тук въобще не става въпрос за енергийната независимост, а за поредното унищожаване на една икономика и на една индустрия. Говорим за туризма, унищожаването на туризма. Това правите вие, вносителите, в момента. И наистина сте безсрамници с това, което вършите. Да, туризма по Черноморието. Слава Богу, планинския не сте го посегнали все още. И да говорите 46%, че ще работят тези вятърни паркове, вие перпето мобили може би ще измислите. Но това е отделна тема. Данните за 1600 часа са толкова ясни, както и 1200 за фотоволтаиците, че дори е безпредметно да губим пленарно време да ви обяснявам. Що се отнася до горивата? Слава Богу, дерогацията още не сте направили. Предполагам, тези дни и това ще свършите. Тази глупост свещена. Що се отнася до загубите на България? 1 милиард и 400 милиона е платило всяко едно българско семейство. Не по, а толкова са загубите на България и те са платени от всяко едно българско семейство заради вашите глупости, които направихте с гъста, уважаеми господин Мирчев. За една година само. Наистина, това са безобразия, които ги вършите. Господин Добрев, внасяме ток от Македония, внасяме
газ от Турция, внасяме газ от Гърция, отново руска газ, но през посредници, най-вероятно комисионните отиват при вас, както господин Добрев говореше. И аз му вярвам, защото е добър енергетик. След това, защо се оженихте, това вече си е ваш проблем. Господин Добрев, 12 мил на е зоната. Говореше се за 6 км, не го казахте вие, а мисля, че го каза господин Мирчев, че до толкова се е виждал. Такава пък глупост не бях чувал. Много повече се е виждал 6 км. Един път. Втори път. Не значи, че като се разположи на 100 метра, на 200 или на 300 метра дълбочина и разстоянието от брега има огромно значение. Вие го знаете много по-добре. С какви кабели ще се подвежда това нещо? Колко по-скъпо струва, ако е на 12 мили, на 24 мили, на 36 мили? След това, колко е икономическото пространство на България? То ще бъде ли съобразено? И много други неща, не стотици километри, 200 мили. 200 мили, но в Черно море е малко по-особено положението, когато се говори за него. А 12 мили е ексклузивната ни зона. Тоест, това са две също различни понятия, които ще ги коментираме, когато правим предложенията между първо и второ четене. Дано още да не се стигне до второ четене и отново да го изтеглите. Но вие много добре знаете, че от огромно значение на каква дистанция от брега е тази вятърна мелница. Огромно значение има. Така че не дейте да казвате неща, които да бъдат за пред публиката, а говорете реалните стойности, за които иде въпрос. И да ви питам нещо. В Англия има ли подобни вятърни паркове? А те имат и туризъм. По този начин, по който ние го имаме. В Северно море има ли? Има. Но те имат ли туризъм? В Испания има ли? По тяхното Черноморие, по тяхното крайбрежие? Ние няма. В Италия има ли? Така че, извинявайте, но наистина спрете се за пореден път с безумията, които ги правите.